Здравейте! Получихме много запитвания за мъжки мокасини. Затова днес ще ви предложа два нови модела. Ето го и втория, които заредихме вчера и които са на марката Ezel. Направени са много качествено и здраво. Като при този модел с ципа, той се отваря и тук отвътре има ластик, който позволява да е удобен за крака с по-висок свод. Подметката е много еластична, много удобно се стъпва с тях, имат грайфер против пързаляне и са направени, специално тези, са направени с бродиран текстил. Много мека материя, ето вижте колко лесно се огъва и е идеална по крака. При този модел, това е набук, също много меко, подметката е същата, тук е поставен отвътре пълнител, който ще махна, за да покажа, че и тези много добре се огъват. Предлагат се в размери от 39 до 44, но като че ли малко са умалени, затова при поръчка поръчвайте по-големия размер. Това е от нас за сега. За въпроси под видеото. Знаете. Чао!